Здравейте и добре дошли в новото видео. Така, днес ще се наложи да покося малко, защото тревата отново е станала ужасно голяма и ще трябва да оправим този дефект, да го превърна в ефект. И за това съм приготвил моят най-добър приятел, косачката. И съм приготвил и втората, защото мисля днес да го кося тук навсякъде и да оправя градинката, за да може да напредваме. Миналата седмица не съм качвал видео, защото нямаше как да си сваля материала. Просто нещата, които имам, са доста устарели, затова започвам да снимам само с телефона, докато си купя някакъв по-хубав лаптоп или компютър. Но по-скоро лаптоп, защото може да си го носиш навсякъде и да работиш от всякъде. Затова снимам с телефона. И като един добре начинаещ в това нещо, не съм заредил микрофона и не знам колко добре се чува, но надявам се да се чува. И сега съм включил да се зарежда, докато коса, той предполагам, че ще се зареди. И сега ще си заредя бензин и започвам, защото вече ми се коси. И така, общо взето слагам старт на новото видео и да видим къде ще стигна. Имам някакви планове да качвам по-често, но за сега ще видим как ще стане. Докато си направя някакъв график. Ще си е неделята и ще се опитам да качвам още един ден от седмицата, но не знам точно кой. Но поне ще опитам да видя какво ще направя с това нещо. И така, оставям камерата и започвам да заредя косачката и започвам да коса. Добре, ще се видим по-късно. Хайде, чао за сега. Здравейте, включвам се няколко часа по-късно и вече съм готов с косенето навсякъде. Не беше най-малко, но не беше и най-много. Но вече съм готов и сега ще ви покажа докъде, т.е. до какво свърших. Трябва да си прибера платната. Ще след малко. Сега ще ви покажа какво свърших днес. За сега, защото мисля и после да хода и да малко краставички, но не знам дали ще стане днес със сигурност. Идея си няма. Но ето да видите докъде съм, какво свърших сега, за сега. Така, ето тук също натам и две котенца, които са най-доволни от цялата работа. Стана супер. Цялото място е окосено. Което е супер. Сега ще изляза да покажа какво свърших и по улицата. И не мисля да е това за днес, но мисля да се почина малко, като пия едно кафенце. И след това да продължа с да нахраня животните, кучето, котките. И след това вече ще гледа колко часа и какво се случва. И тук също опусих. И определено такава косана много по-готина. Но си трябва времето е около 3 или 4 часа. Да, глупости. Да, сега мисля, че е към 4 часа. И толкова. Ето тук
по тротуара. И тук също. И има един път тук. Той през гората минава, по който се минава сутрин. Ето и тук всичко е покосено. Ето и този път го окосих. И днес е доволна работа до сега. Но сега малко почивка. И след това продължавам с нещо друго. Дай някой колега коси все още. Ето. Днес поне по времето. Топличко. Супер. И то за сега май ще е това. И ще се включа малко по-късно. Да видя какво ще свършвам друго. И така. За момента с косенето съм готов. И продължаваме напред. Малко по-късно. Хайде до по-късно. Така, отново. Тук. На линия. Сега да видя градинката какво се случва с нея. И да я полея малко, въпреки че е готово да завали. Но все пак нямам голямо доверие. Особено. Това мисля да я полея малко. И след това ще е това за днес. Вече. Но, понеже утре може би може да направя една разходка по горите, затова днес съм дошъл да си полея и да си нагледам нещата. До къде са стигнали. Не ви кажа, моя напредък вече. Само с честно го няма никакъв нещо. И поради каква причина не мога да кажа и аз. Но го няма. И сега ще ви покажа докъде е стигнала градинката. Мисля, че горе-долу добре се вървим. Ето я и нея. Джорджин и Макдоналдс още не са никнали. И ето ги тук вече са репичките, които доста добре растат. Има луките и лука. Морковчетата още баш не са излезнали. Ето тук е чесана тази лета, която е втората. Но ето тук в началото само където са никнали. И сигурно ще се наложи да го пресаждам. Но да видим. И паджика, той добре се расте със сега. Ето ги и картофките. Те още ги няма. Нито пък царевичката долу. И тук боба също още го няма. Поради простата причина, че му е рано още. Скоро го насадих. И така. Всичко за сега върви добре. Мисля да полея набързо. И за днес ще е толкова. Така, отивам да се захващам да си вземам лейките. Предстои ми да си купувам някаква помпа, но за сега нямам. Но пък добре, че не е насадено с всичко, защото ще е доста тегъл с лейка. И въпреки че сте две, пак ще си е тегъла работа. Но все пак искам градинка и ще си купя помпа за по-лесно. И така, добре, оставам. Може да пусна един таймлапс набързо, да полея и след това отивам да вечерям. Утре ще видим. Ако не вали, може да започна с корнишонки и краставици. Да си засадя и да си разкопа малко местото. И тревата е супер голяма вече. Чак супер голяма не е, но е голяма и е време да се коси.
И лека по лека действаме. Пролетта има доста неща. Ето и тревата. Пъстро килимче. Така е всякъде. Пролетта определено има супер много неща за вършене. Супер много не знам, но са доста. Поне. Еми добре, за сега толкова и ще се включа малко по-късно, когато полея вече се по-оправя, защото наистина времето напредва и доста е черно небето. Ето. Най-вероятно ще вали. Което е добре, до някъде не. Ще ви спести малко поливан поне. Еми добре, оставям за сега камерката и започвам да върша някакви неща. Айде до после. Здравейте! Докато обработвах видеото, видях, че не съм сложил края на видеото и затова го слагам сега. Както ви казах и преди няколко дни, щеше да вали, но не валя, както си мислех, и затова добре, че си полях. Еми, това ще е за това видео и ще се видим в следващото, което ще е в неделя в 9 часа сутринта. И да, това е за сега. Благодаря, че гледахте видеото до край и до неделя. Чао, хора!